работа страхотно. Не случайно сте тук. Аз мога да дам обосновка, защо съм направил своя избор точно такъв, какъвто е. Ще започна с това, че ме познавате от група, където пее с жена, с Галя. И в крайна сметка най-логичната стъпка, която може да предприема, беше да избера красива дама до себе си, красива талантлива дама до себе си. Много си мислих за мъж. И наистина мисля, че ще бъде много интересно, в крайна сметка, да направя един мъжки дует в рамките на предаването. Мислих доста сериозно върху това. Истината обаче е, че за мен е важно в това предаване да се роди звезда. И аз мисля, че тя се е родила още преди 10 години. Дивна! Пей с мен!